Здравейте! За предстоящото събитие имам нужда от официално облекло, само че видях ежедневна колекция, която много ми хареса и бих искал да разбера какво бихте могли да ми предложите. Благодаря ми, да, новата ми колекция е направена изключително добра, за да може да имате функционалност и удобство при носене. Но ако искате първо да ви покажем елегантната ни част, в която може вие да се изберете нещо за предстоящото ви събитие, а след това мога да ви разведа и да разкажа малко повече за ежедневните ми модели. Добре, чудесно! Това е церемониалната ни част, в която ще изберем най-подходящия костюм за вас и вашата визия. Заповядайте да ви покажа костюмът ни Флекси, който е изключително комфортен и удобен за носене, не се мачка и стои добре на хора с вашето телосложение. Като ако ви хареса, вече можем да акцентираме върху детайлите и аксесуарите, които ще допринесат за вашата визия да е перфектна. Добре, чудесно! Заповядайте да ви дам да пробвате. Усещам го много добре, комфортно е, харесва ми. Костюмът няма как да не ви стои добре, предположение, че е направен от специални платове, произведен в Италия за нас, по нова технология. Като цяло на раменете стои перфектно. Дължината на ръкава е перфектен. Има нужда само да се направи подгъв на панталона, който подгъв може да се направи в рамките на деня. Ще ви предложа една церемониална риза, с която ще завършим визията по най-добър начин. Ето тази. Ами доверяваме се все пак. Вие сте професионалистите. Ами, чудесно е определено, това ще бъде визията за предстоящото събитие. Аз доста трудно си намирам официални дрехи, тъй като предпочитам да нося спортни. Проявихте интерес към нашите ежедневни визи, които са същевременно и елегантни. Предлагам да ви покажа няколко варианта, които могат да ви допаднат. Супер е! Радвам се, че ви допада. Ако искате, можем да допълним визията и с едно яки. Ето вече придобихте съвсем различна визия с актуалния за сезона цвят, който ви стои изключително добре и като който на визията. На влизане в магазина видях едно много интересно яки, което бих искал да пробвам. Мисля, че се сещам за кое яки говорите. Нека да видим. Това е якото, за което ми говорите. Той е с две лица и един от най-продаваните ми модели с високо съдържание на вълна. Ето сега да пробвате да дадам от нея качество. Мисля, че е изключително свежо и интересно и може да го носите в различни комбинации. Харесва ми това, което ми предложихте, така че ще ги взема.